Как да си пуснете поръчка в Spalno.bg? Избирате артикула, на който сте се спряли, съответно и размер от падащото меню, ако има отбелязан малък, голям, среден, 5 части комплект. В случая тук имаме голям комплект. Задължително го добавяте в количката и тук горе ще ви се отвори един прозорец, на който трябва да натиснете поръчай и ви се отваря нов прозорец, в който да изберете метод за доставка. Може да изберете Speedy, Econ до ваш адрес, а ако сте от София, получаване от магазинът ни, като тук цената е 0 лева за доставка. След като вече имате попълнени всички данни, именно метод за доставка, име, фамилия, електронна поща, телефон, населено място и офис, натискате завърши поръчката и тя става видима при нас и може да се обработи. А тук горе може да видите категориите, за да ви е по-лесно търсенето на продукт. Spalno бельо, завивки, кувертюри, одела, възглавници, протектори. Има и специална секция намаления, в които ще видите нашите промоционални цени. Очакваме ви в Spalno.bg.